Уважаеми зрители, гостът ми тази вечер е автор на тази книга, която разкрива значими факти за живота на Васил Левски. За книгата Васил Левски 150 години безсмъртие. Уставът на БРЦК. Ще разговарям с Иван Тренев. Добър вечер, добре дошъл. Беше ми споменал ти за устава на БРЦК миналия път, когато говорихме, да. Но не знаех, че всъщност пишеш книга, която съдържа много повече от този устав. Сега, ами, преди няколко месеца споменах, че благодарение на една жена спасихме този устав. Къде ето го открихте? Тук, не знам коя камера. В чужбина, както повечето ни архиви. Това е държано от самия Апостол. За съжаление, в България са останали няколко бройки. Десетина, може би, 15. Доколкото знам, в Националната библиотека, в музея в Карлово 1-2 броя такива. И този, който е абсолютна светиня в музея на МВР. Това е първото военно ръководство, да припомним на хората, които не знаят, създадено в новата българска държава, преди да е създадена като така наречената Трета българска държава. И вътре го има в тази книга. Империя. Фототипно го има. Фототипно. И обещахме да го подарим в няколко хиляди бройки на ученици, училища и културни салони, такива читалища, институции. И го правим вече. Вчера подарихме на над 100 ученици в училище Слънчев лъч. Сега съм сигурен, обаче след предаването много хора ще питат откъде можем ние да се здобием с тази книга. Много малко бройки ще се пуснат за продажба, тъй като почти всичките отиват за дарение. Да. Надявам се, ако някой, разбира се, има възможност от българите, които гледат предаването, да помогнат да я издадем в още няколко много хиляди бройки. Много хора ще искат да се я купат, знаеш. Ще бъдем благодарни, защото тогава, може би, ще можем да пуснем на някаква символична цена. И пак да дарим и на други хора. Преди няколко дни пратихме и 200 броя книги за българските училища в Америка, в Съединените щати. Сега, кажи ми, това биография ли е? И ако... Защото аз съм чел биографиите на Захари Стоянов, на Унджиев, на Мерсия Макдермот и общо взето така, те сякаш изчерпват всички известни факти за живота на Апостола. Така ли е или имаш някакви неща, които до сега не са били известни? За голямо съжаление не са известни. Ние не познаваме кой е Васил Левски, както и Раковски, Христо Ботьов, Панайот Волов, който е изключително забравен, или Ангел Кънчев. Но Мерсия каза преди години, и това ми го каза и на мен през 2016 година, когато бях при нея, българите още не сте готови да разберете пълната истина за Апостола, за Васил Левски. Тя казаше нещо друго. Тя казаше, българите нямат нужда от Бог, те си имат Левски. Да, ето тук е цитирано в нейното интервю от 2008 или 2009 година, да, в Брюксел, ако не се лъжа, Брюксел беше, където по-голямо признание за българите и за нашата история и за нас като народ смятам, че няма. Защото това го казва... А какво с това, че още не сме готови? Само да довърша, че тя го казва, българите нямат нужда от Левски, не само като историк и краевед и българофил и българист, а като представител на една от най-големите разузнавателни централи МИ-6. Тя е била изпратена специално да се занимава с Васил Левски тук. Защото самият Васил Левски е бил свързан в своята разузнавателна система на БРЦК-то с самите разузнавателни структури на Британската империя. Поддържали са връзка. И Скотланд Ярд. Да, за това има доказателствата за това. За това има документи. Аз съм я записал, Мерсия Макдермот. Мисля, че е време вече да излезе този запис. Подготвяме една друга книга, където ще го направим и в видеоматериал и с нормализиран текст, когато бях при нея. Доказателствата са в Англия, където във военния архив има включително снимка на Апостола, правена в Англия, когато е бил на мисия 61-а година, лятото там, и още много неизвестни факти, свързани с Апостола. Но най-важното на тази книга е това, че първо, за първи път смятам, че се разглежда, прави се опит да разгледаме
във военната организация, създадената от Левски. Най-съвършената, по която се правят всички останали организации. И това не са силни думи, защото когато агенция Пиркентон през 1903 влиза в Македония, изпратена специално от Съединените щати, да разберат как така такива войводи, като българските от Македония, в Западна България, по-правилно, българите от Западна България или областта на Македония, не може никой да ги спре. Вече се знае за Гоце Делчев, Яне Сандански, знае се за Тодор Александров, Пейо Яворов, който спасява Кавала с 30 души срещу османска армия. И никой това не го зачита днес. Огромна османска армия. След това цар Борис Кавала я подарява за жълти стотинки срещу пари и облаги. След като изпращат Пинкертон агенцията, тя се запознава в ВМРО с устава на ВМРО и попадат документацията на Васил Левски, устава в оригинал на БРЦК и в оригинал препис от наредата на работниците за освобождението на българския народ, отново писано от Левски. Това е първата конституция държавна. И по това създават по-късно ЦРУ. По този модел? ЦРУ, централно знаково управление. Модела на българската на българския революционен централен Васил комитет. Васил Иванов, така. Левски, чието барелев в момента стои в един от отделите на ЦРУ и до днес. Тук си виждам го вече фототипно изданието. А публикува ли си го с нормализиран текст, за да може да се прочете? Публикуване, включително коментар към него, защото, пак казвам, Левски създава тайна полиция, която наглежда народното и хорско мнение какво се случва в България, дали са готови за революция, изобщо харесва ли им да са в това положение. Създава още по-тайна полиция, която следи тайната полиция дали си върши работата. Създава трета тайна полиция. Значи това и в КГБ много по-късно го виждаме. Която наглежда всичките тайни полиции, революционерите, обикновените хора и, когато е нужно, създава съд при хора, които са разследвани и вече е доказано, че са предали по някакъв начин делото и пред всички публично или през деня или по пладне се извършва екзекуцията. Добре. Що ме разполагал с толкова много тайни агенти, как се стига до това, че той е предаден? Много просто. Защо в един момент просто той се предоверява на тези хора или загубва бдителност? Ще дам един много кратък коментар от някои изречения, че благодарение на Васил Левски Османската империя създава черния кабинет. Вкарват се изключително много пари от султана, като се привикват агенти от Западна Европа, говорим за германци, англичани, французи, които са говорили по няколко езика, за да могат да хванат, включително и български, и да се внедрят в комитетите. Те успяват за кратко да се внедрят в някой от комитетите на Левски, когато той разбира, в черния кабинет вкарва своите хора. Това са Теофан Райнов, Манол Иванов, доктор Иванчо Хаджи Пенчович, който после му извършват присъдата, и още няколко българи. Те успяват да вземат от султана 3000 златни франка, това са над 200 милиона сегашни пари, и той с част от парите прави трите обиколки с османските пари, заблуждават за още няколко години Османската империя, и така Левски спечелва още 3 години. Но в комитета, година и половина преди да бъде хванат, Любен Каравелов, който се казва южен славянин в паспорта в Азиатския департамент, агент 509. Тоест, той е бил руски агент. Руски агент и сръбски агент. Воен агент. Сръбски заради жена му, защото жена той му е сръбкиня. Той е оженен на сила. Жена му непрекъснато е докладвала, има документация как докладва къде е Левски. Любен Каравелов е принуден от генерал граф Игнатиев да вкара свои хора в БРЦК-то. Когато се създава БРЦК-то вече и се издава устава, Каравелов вкарва при Левски този Димитър Общи, който обещава на Каравелов, че за няколко месеца не само ще вдигне революция, но и ще измести Васил Левски от главен апостол като сан и ще си разделят много пари, които ще успеят да си набавят чрез революция. И какво се случва? За няколко месеца, година, Левски разбира още веднага какво се случва с организацията и хората на Васил Левски застават срещу хората на Любен Каравелов. За съжаление, Общи успява да
предаде над 300 комитета и тъй като той прави една акция с обира в Арабаконак, както е известно, след като са заловени всички, Любен Димитър Общи издава абсолютно всичко. Там са намерени три портрета на Васил Левски, различни. До сега се твърди само един, но не е вярно. И трите са подписани. Тогава Общи, който е приканен да издаде всичко от Хаджи Станьо, Хаджи Станчев Врабевски, тетевенския революционер и много богат българин, един от най-богатите българи, казва: издавай Левски и всичко издавай. И това е единствено спасение. И кажи на всички да издадат Левски отчетата. Те го издават без трима души. След издаването са хванати Марин Поп Луканов и Димитър Пъшков. Марин Поп Луканов е шефът на председателя на комитета в Ловеч. Прадядото на известния политик Андрей Луканов. Величка Хашнова, неговата сестра, също е хваната заедно с Поп Кръстю. Поп Кръстю е пребит и тук са му вкарвали в пръстите, на краката и на ръцете пирони, за да издаде Коалески. Той не издава нищо. Според тогавашните правила е трябвало да бъде пуснат, ако не се намери информация. И Величка и Попа, Поп Кръстю, са затворени под домашен арест в къщата на Поп Кръстю. Той е трябвало всеки ден само да се разписва. Това, което се случва, е, че Величка се договаря с Каймакана на Лович и той е казал: имаме абсолютно всички доказателства, че вашия брат работи с така наречения демон Джинги Билевски. И ако ти не кажеш каквото знаеш, брат ти Марин Поп Лукан, Димитър Пъшков и баща ти Лукан, Поп Лукан, стария Поп Лукан от Лович, ще бъдат екзекутирани. Тя се съгласява. Отива в София, вижда се с брат си и това става вече ноември-декември. Те измислят един план да се напишат фалшиви писма, няколко на брой, от Поп Кръстю, че трябва да се срещнат с Левски, да си уредят сметките. Левски получава тези писма на път. Той вече е бил много е бил възмутен от това, което е прочел, защото той разбира, че почерка е на малкия брат на Величка Хашнова. И защо това не е Поп Кръстю? Тръгва за Ловеч? След като разбира, че той тръгва, че за Ловеч, това е капан. Той е знаел, че е капан, защото на малка Коледа, която вече е в Ловеч и се среща с неговия главен спонсор, един от най-великите българи, нищо не се знае за него, Яким Шишков. Яким му казва: Василе, вече са те предали. И той казва: аз трябва да взема архива, иначе всички комитети ще бъдат унищожени. И благодарение на това, че той се жертва, защото това е една огромна жертва, в Самара на Коня архива на Левски остава. И така по този начин не се унищожава цялостно организацията. Но какво става? Левски получава ти казваш, писмата. Ти казваш, че той е знаел, че ще го хванат и все пак е отишъл да го той хванат. Той се среща в хамбара на Яким Шишков. Това е анкетата, проведена от господин Кацев Бурски, чиято анкета не се изучава днес нито в училище, никъде. Няма, даже в Националната библиотека няма тая книжка. Аз съм я нормализирал тук. Това е третия братовчет на Васил Левски, който се среща с живите предатели след освобождението и с сила ги накарва да отговорят. Но много интересното, което Левски казва преди да замине за Ловеч на 12 декември, изключително писмо, аз съм го публикувал, обичат да не се показва това писмо. И той казва: аз знам кой е предателя и ще дойда сам да го покажа. Това означава, че Левски идва с тайната полиция да екзекутира тези, които са предатели, но преди това с официален съд, както е според устава. И все пак той е имал възможност да не тръгне към Ловеч, да тръгне веднага към Румъния. Имал е, обаче документацията е в Яким Шишков и в Поп Кръстю, и в Къкрина, където вече са знаели, че това е пункт в Къкринското ханче. Ако той е останал и не е отишъл в Ловеч първо да екзекутира предателите и след това да вземе архива, за да отиде при Любен Каравелов, между другото да екзекутира и Любен Каравелов, тъй като Любен му пише два пъти за една година, същата година: ела да си оправим сметките във вестник Свобода на Любен Каравелов, тук го има фототипно. Левски пише до Даниил Христов Попов: кажи на Каравелов да спре да ме вика публично, защото цялата османска полиция ме преследва заради него и ако не спре, аз ще трябва да се взема и с него. Но Левски пише до тях, до Величка Хашнова, която пише писмата и уж се попаднали в нейната поща: от какво да ви правя, като от вашата кожа цървули не стават?
и сами сте си виновни. От тук нататък писмото е изключително. Той отива. 10 човека го предават, между другото. Освен Величка, 10 човека? Да, освен Величка Хашнова, в Къкрина се е разхождал османския шпионин Пано Бонжора, или от Бонжур идва, който, между другото, след като предава Левски и отива в Къкрина сутринта и казва, той е Пано Бонжора, срещу пари, разбира се, прави първия бардак в България, и след освобождението революционерите, които са били живи и са знаели, че той е един от предателите, той ги е отровил. Натопен е поп Кръстю. Величка веднага пише писмо до комитета в Троян и казва, пазете се, попа предаде Левски. Левски е в Къкрина и там го чака още един човек, който го е попитал, кой си? Той се усъмнил, отива в Каймакама, при Каймакама. През това време Каймакама вика Величка. Величка казва, той е. И османската полиция идва 15 човека. А знаете ли как е хванат Левски? Това много не обичат да го говорят, но той не е хванат като някакъв страхливец или така, както се опитват сега, случайно бил хванат. Той излиза отзад, когато в 3 сутринта и половина се чука на вратата. А тези 17 души за птиета са го чакали. Неговите потури падат. Той се прехвърля през плета. В двете си ръце е държал два пистолета и в устата си кама. Застрелва двете заптиета, с камата убива третия. Но един извиква от тях и всичките идват, 15 човека. Започва един ръкопашен бой, отрязват му ухото и го прострелват в слепочето. Тук, където засяда куршума, е тук. И с прикладите са го пребили. Буквално той е припаднал. Тогава пребиват Николчо Цвятков, сподвижника Левски, и казват, това ли е свинята, вика. Това ли е Левски. Разбира се, тук е момента да кажем някои други неща за нашата история. Цялата османска полиция е била българи помаци, еничари. Юсеин Бушнак, Али Чауш, които са чакали Левски на Пази мост, това са българи мухамедани, които кръвния данък за 500 години, знаеме какво се е случвало. В Тревника Ловеч... на поп Кръстю. Само това да кажа, в Ловеч Каймакама показва трите снимки и вече се разбира, че е Левски. Предаден зверски, последният предател, както ви казах, е Величка Хашнова, прабабата на Андрей Луканов. Тревника на поп Кръстю се пазеше 150 години и го крият. В Националната библиотека лятото ходих и го поръчах с доста така трудности, защото не е заведен в Националната библиотека официално. А защо го крият? Крие се, защото поп Кръстю разказва всичко в тревника си, че двамата предатели с сестрата на единия Марин Поп Луканов и Димитър Пушков са официалните последни предатели, които скрояват номера с фалшивите писма, предават Васил Левски, жертват половината революция и сумати хора са избесени и убити. Набеждават пред цяла България, че поп Кръстю е виновен. Отравят го след това. Поп Кръстю дава във вестник Марица своя тревник, но Марин Поп Луканов, кмет на Ловеч, и Стоян Куюмджията, който пък по време на руско-турската война, османската война, 9000 ловчанли ги приканва да отидат на полетата да се скрият уж от Баши Бузука. Като е сключил договор с Баши Бузука, Баши Бузука да дойде да ги избие и да му дадат много пари. Стоян Куюмджията става пощальон, скриват тревника. Между другото, предателя Марин Поп Луканов, един от бъдещите Ботеви четници, казва, това, което ти направи, ще съжаляваш за него. Няма да употребявам думите, може да се прочете в книгата. Марин Поп Луканов една година и половина е парализиран преди да умре. Димитър Пушков също е парализиран преди да умре. Не от отрова или от нещо друго, това може би е съдбата, така мисля. Пушков става депутат в парламента веднага след освобождението, а когато ги хващат, договорът с Величка и Каймакама е двамата в Диарбекир да отседнат 1-2-3 години, докато дойде бъдещото освобождение. Там те правят бизнес, забогатяват много и се връщат. В същото време Левски пише в това писмо от 12 декември, че иска и парите, които са откраднати от комитета. Тези пари, които се намериха 76-та година в двора на къщата. В двора на някаква, да, къща, май. Да. Се доказаха, че са златните лири, откраднати от комитета.
И така виждаме, че апостола системно е предаден точно така от 10 човек. Заклеймен поп Кръстю, човек, който владее 9 езика, човек, който е дясната ръка на Георги Стойков Раковски, издава вестници, който е дясната ръка на апостола. Двамата се бият с апостола редом в първата легия, 62-а година. Поп Кръстю не е някакъв кабинетен псевдореволюционер, както Каравелов. И за първи път се показва писмото на граф Николай Павлович Игнатиев, който между другото е велик командир, но за Русия, за съжаление, враг за българите. Пише: успешно се отървахме от аферата Левски. За първи път го взехме от руското ГРУ. Платили сме, за да бъде снимано. Тук го има той фототипно. Тогава е руски посланник в Цариград. В Цариград е, но той е нещо като вице-император на Османската империя. Политическо убийство на Левски, защото в писмото си личи. Той казва: Митхат Паша послуша този път нашите съвети да се стигне до арабаконашката афера, да не се знае, че Русия участва също тук, като подпомага някои комитети, да не се знае, че има революция, за да може те да си правят нали, каквото искат. Между другото, Игнатиев дневника му го публикувах за първи път. За съжаление, отпечатахме книгата, но вече имам и фототипно на френски писмото му. Тук съм ги превел. Да, той казва, включил съм ги писмата, но без фототипните. Ясно, но и той казва, ще ги издадеме скоро. Да. Казва: никакви комитети и никаква революционна организация без разрешението на Руската империя. Но той казва: ще дадем възможност на Сърбия да бъде хегемон на Балканите, защото Сърбия служи много добре на Османската империя и се е доказала. Аксаков по-късно, Аксаков казва: всяка победа за българите е смърт. В вестника тук го има фототипно, за смърт за Русия. Така че Левски е преследван системно от Османска империя, Австро-Унгарска империя, Английска империя, Руска империя. Четири империи не могат да се справят с него 12 години. Няма друг такъв. Няма друг такъв в света. Не случайно дойде сър Стивън Рънсиман и писа за Левски. Не случайно дойде Мерсия Макдермот. Не случайно дойде Че Гевара тайно на два пъти в България и го има заснет, обаче го крият във военния архив тук в България, как коленичи на паметника на Левски. Аз съм се срещал с Алейда Че Гевара, когато 2016 година в парк хотел Москва пред всички телевизии заяви: баща ми се учеше от Левски. Обаче нито една телевизия не иска да гроба го покаже. Гроба на Левски. Гробът на Васил Левски е в църквата Света Петка Самарджийска бил. Така, унищожен, както твърди Хайтов. 1956. В момента мощите на Васил Левски, уважаеми българи, се намират в частна колекция. И тези, които в момента гледат, отново ги предупреждавам, че няма да бъдат задълго помилвани от не само нас българите, но и от Бог. И ги съветвам да ги изнесат най-накрая наяве, за да може да направим един пантеон на апостола, а не да ги крият, защото това са хора, които работят международно и работят срещу България. И това е престъпление. Казваш, това е престъпление. Да държиш костите на апостола в частна колекция. Престъпление. И историците са виновни, господин Сиромахов, защото историците не желаят да си подадем ръката и да кажат: ей, Иване, бе, ти си еди какъв си, не те харесваме. Обаче ти си прав за това нещо. Аз си спомням, като Хайтов си издаде книгата, всички скочиха срещу него, казаха: какъв си ти, ти не си историк. Просто се организира един цял фронт от него, в който тръгнаха историци да бранят това, че не били там костите. Искате ли да ви кажа нещо, което в момента правим книга за гроба на Левски и ще излезе цялата истина с такива документи, които и Николай Хайтов не е показал. Между другото, доколкото знам, и дневника от разкопките го няма, няма и изчезнал е. Защото намериха и требника на поп Кръстю Стоилов, който пише: днес е голям ден, погребахме дякона Василий Левски 7 февраля 1873 лето в църквата Света Параскева, Петка Самарджийска. В погребенията, които са намерени, освен скелет номер 96 на Васил Левски, погребенията, за които твърдят, че са в кавички византийски, понеже няма византийска империя, каза се източна римска империя, всичките погребения са от царство България. И са намерени пособия, ордени за храброст, за смърт. Има на скелетите, които са намерени, хора, които са с отрязани от шрапнел крака. И това е записано, че са византийски. Това е престъпление срещу българския народ. Престъпление е, че тези архиви в момента се крият от Института по археология и не се дават
мен не ми позволяват да влеза в института по археология. Ако искате, ще ви заведа. Те ни гонат и казват, това е частна, държавна работа. Защо? Защо да не можем с вас да направим разследване, господин Сиромахов? Всеки един българин може да го направи. Разбира се. Защото това е Левски. Нека да се докаже дали е той или не е той. А това е той, защото Илия Джагаров и бащата доктор Петър Димков, бащата на доктор Петър Димков участва в погребението на Васил Левски. Тай, и Петър Димков го има Джагаров, който той е записан. И гъската. Илия Лазаров Джагаров, Ботевия четник, 2 метра висок, да. Охраната на Христо Ботев. Христо Хамбарков, гъската Клисар. Поп Кръстю Стоилов, който е член на революционния комитет в София. Бащата на доктор Петър Димков, жената на Илия Лазаров Джагаров. И го погребват тук. И сега ще излизат разни историци да ми повече говорят. Повече хора, не са били двама. Повече хора. Левски, Петър Левски спива в църквата няколко месеца, укривайки се по време на руско-турската война, след това, когато той е четник в опълченец. Спи там, където е гроба на брат му, над гроба му, над олтара, който го унищожават, за да може да има някакви псевдопартийно функционери, които срещу пари продадоха не само народа си, но и съвестта си. За да дигнат отгоре паметник на Ленин. Да не говорим за апостола. Ами питам ги сега тези, които ги няма, след като ги няма партийните функционери. Тези историци какво правят? 35 години. Казват, всички те мълчат като риби. Казват, нямаме доказателства. Кое няма доказателства? Ако излеза сега аз да говоря с тези, както господин Николай Овчаров, който твърди, че баща му бил написал някаква книга, фалшивата книга. Господин Овчаров, вие показахте в Нова телевизия BTV канал 1 монета, на която пише Нерон, а твърдите, че Орфей. Не ви ли е срам за това? Има го записа. Не ви ли е срам? И да лъжете, че баща ви е опровергал Николай Хайтов и великият архитект Бенчев, който доказва с науката антропология и история, че гробът на апостола е в църквата Света Петка Самарджийска. След като знаеш къде са костите, защо не го кажеш? Вече има генетични изследвания, по които може да се докаже, че това са неговите кости. Това са в хора, които са силни хора и аз имам нужда от народа. И е време народа да стане с мен, с всички нас, да бъдем заедно. И когато видя, че времето е точното време, за да не бъдат унищожени тези мощи на апостола, както унищожиха много неща, тогава вече операцията ще стане явна, за да си върнем костите. Защото една част от костите не са и в България. Така че по същия начин се гаврат с Ботев в момента, били го изяли вълците, били го еди какво си, един тук е излизан, да не го споменавам, че е бил на 20 км от Враца, там погребан в някаква църква, убита като куче и изоставен. И в момента се опитват да дегероизират нашите титани, защото нямаме ли Ботев и Левски и Раковски, няма я България. Повярвайте ми, заговор срещу българите има. И ние ще осъмнем гости в собствената си страна, господин Сиромахов. В момента виждате какво се случва геополитически в Близкия изток, Далечния изток, Предна Азия и навсякъде. Да не споменавам точно къде. Кога ще излезе книгата за гроба на Левски? Когато съберем достатъчно пари, за да издадем, защото тя ще бъде много по-голяма. Между другото, тук е момента да кажа, че в няколко души, за да имаме сигурност, сме сканирали османските архиви, които също доказват, че тук е гроба на Левски. Абсолютен архив, който до сега не е показван, те, между преведен. Те повечето си ги качиха в интернет там на османските архиви. Не, това не е качено. Може да се, да. Това не е качено. Може да се видят. И ще издадем книгата и с Божията помощ. И се надявам, ако има българи, които... А има българи, както тази жена, която спаси Лъстава, искам да й благодаря, Валентина, в ефир, защото това е велико нещо. От всички богаташи, които могат да кихнат 5-10 хиляди лева, трябваше да го даде една жена, българка, която всъщност няма пари. От всички богаташи идват българи, които са пенсионери и дават последните си пари, за да може да откупуваме такива архиви. А в момента са нужни много пари, за да си купим архивите от Англия. Има писма на Васил Левски, на Райна Княгиня, на Стамболов, на Захари Стоянов, на Ботев в Англия, които стоят там продадени след 90-та година. В частни колекции. Частни колекции, в аукциони, навсякъде.
Но нека да завършим с нещо хубаво. Най-късия разказ в света. За първи път така опитваме да дадем коментар, защото надали някой еднозначно може да даде такъв коментар. Не е на големия разузнавач Хемингуей и писател. Най-късият разказ в света е на Васил Левски. Господин Николай Тончев преди няколко месеца обърна внимание. Това е "Народе". С 4 да. Въпросителни. И мисля, че българите и учените са длъжни да популяризират това откритие на Николай Тончев, защото това също е изключително. Цяла епоха, цял народ, цяла народопсихология той дава в едно изречение. В една дума. В една дума. Иван Тренев.